България. Първият комплект от медали за днес раздаден. Започва първият от индивидуалните финали. Обръч. Анна Алябиева. Една гимнастичка от Казахстан, която не можахме да ви покажем в нашия репортаж вчера. Тя също се подготвя в Центъра за олимпийска подготовка в Москва. Това личи в стила й. В многобоя на световния шампионат през 2009 година, финалистка на